Thank you.
Ръкът на зала, пърху да сте целен поздрав. Thank you.
казва, искат всички братовчери да станат и да се хванат на хорото. Остро по тялото. Thank you.
Специално за Гена Шарков, за моя учител по електротехника. Of course.
Пристига една голяма пара от Кума, който трябва
фирма е фек и казва всички да станат да се хванат на горото от фирмата. Фирма е фек и заповеда на горото и само от помощ.